Здравейте! В предишния епизод обещах да се опитам да направя ето този сгъваем нож, дръжката на който е ключ, да бръсне. Нещо, което в момента не се случва и ясно се вижда. Затова надявам се на края на епизода това, което се видя в началото, че не се случва, че не бръсне, да бъде поправено. Именно за това започвам. Това, което е особено обаче тук, е малкото острие, което ако бъде захванато по начина, по който съм захващал в предишните епизоди остриетата, няма да мога да работя нормално с камък. Затова този път ще опитам да захвана ето тази част, където реално е самата дръжка под формата на ключ. Ако успея да захвана нея нормално, да работя с камъка, мисля, че ще се получи това, което желая, да стане доста остър. Ето го, вече е захванат. Остава да го претегнем с болта. Червения. Така. Изглежда ми, че доста добре, доста стабилно е хванато. Поради тази причина започваме с обичайните неща. Тук обаче ъгълът за заточване няма да бъде 25, както съм го правил до сега, а ще бъде най-малкият, а именно 17 градуса. Това е, за да може да се получи по-остро острие, макар и по-лесно да се изтъпява. Искам да видя просто дали ще се получи бръснач, така както е описано в опътването на системата. Така като погледна, смятам, че вече е време да премина към малко по-финния камък. Този ъгъл мисля, че се вижда добре. Как се промени самото острие от долната му част.
Сега ще видя как изглежда острието. Стария ъгъл вече не се забеляза почти. Тук новия как блести. Тук от другата страна. Започвам с финното. Така, мисля, че момент на истината настъпи. Започвам. Явно, че се получава. Ами да. Който не си спомня какво беше в началото, може да го върне да види. В действителност може да започне да бръсне. Тук го и в обратна посока. Малък и опасен. Ще спазя традицията да покажа какво сме да направя в следващия епизод. А именно това е една класическа пеперуда, заточвана преди доста години, не под специален ъгъл. Ето тук дори има малко следи. В следващия епизод ще се опитам да я разглоба, ще я почистя основно и ще я полирам, като съответно след полирането бъде и заточена. Благодаря ви за гледането. Ако ви е било интересно, моля, абонирайте се за канала.